Викторини, ретроавтомобили и състезания. Това беше само част от програмата на Националния ден за безопасност на движението по пътищата. Посланието беше едно – толерантност между всички участници на пътя и повишена отговорност към техния живот. Затова и акцента се поставя върху дейности за деца, защото децата са, когато са научени и когато знаят правилата и ги помнят, могат да бъдат и коректив на своите родители. Заедно можем да направим на пътя живота винаги с предимство. Посетителите имаха възможност да управляват всякакви коли във виртуална среда, която е близка до реалността. Стремим към обучаване на хората за по-безопасно каране, затова сме на днешния ден тук, за да може хората да видят, че това е една страхотна алтернатива, се подготвят да придобият рефлекси, умения и така нататък. Някои хора си мислят, че като карат с 200 мога спрат в 50 метра и на симулатора това може да се види, че е невъзможно. Най-годното, че може да се карат коли с предно предаване, задно 4x4 и така нататък. Мога да представим ситуация с трафик, на писта, дрифтове, рали. Общо взето може да се кара всичко и навсякъде. Освен симулационни игри и викторини, органите на реда, пожарна и полиция показаха своите автомобили и разказаха повече за своята дейност на малки и големи. Имаше и демонстрации на пътни транспортни произшествия и как аварийните екипи помагат в тях. Всяка година обучаваме над 5000 дечица в пътна безопасност на полигон за обучение при бедствия и аварии. Полигон Панчарево, съвместно с Агенция пътна безопасност и екипите на пътна полиция. Когато има пътно-транспортно происшествие, наши екипи оказва съдействие както на екипите на пожарата, така и на екипите на пътна полиция с обезопасяване и премахване на елементи от пътното платно, застрашаващи другите участници. Стотици граждани дойдоха в горещия слънчев ден, за да покажат на децата си важността от безопасното поведение на пътя. Безопасността е нещо, което ни учи да се пазим, когато сме на пътното платно, за да може да се предпазим, ако има някой, който не знае тези правила. Да учиш, че трябва да се пазиш и да не тичаш през пътеката. За новините ОНР, Дейвид Карайонов.